карира. Така че всички трябва да са едно на друга. Ние си ги направихме. Ние панелки, те не ние си ги направихме. Ние си ги взехме. Шивачки, тя не ги е направила. Колко машини сте гледали? Ние си платихме сами. Тя си шивачки, тя са правила, тя са сте. Колко машини си гледала ти на Русин, точно на гора? Мачове, 70 маса съм гледала. Нищо не е гледала. А, да, гледахме всичко. Какво правите тук? Кой ви изпрати? Кой ни изпрати? Кой да не прати? Никой не прати. Знаете, защото... За кой да не прати? Защото сме от гетото, затова ли атакувате? Не. Не, защото скандирахте радост, а никой не му викава. Ако изпитвате уважение към професия си, просто няма смисъл да ги снимате платената публика. Това не е платена! Това е лъжа! Това е пълна лъжа! Това е пълна лъжа! Първо не сме взели една стотинка за тази работа, разбираш ли? Така че няма... Ние сме против да го махнем! А, те говорят, че сме взели пари, а това няма нищо истина. Това не може да мисля. Това заради него, поне е добър. Добър треньор е и знае как да тренира. Точно така, гледаме и ги дал. Гледаме всички мъже. Няма пари, гледай по телевизия. Кой? Аз ли? Защо ти там на тема обяснение? Остава! Остава!